След като личната карта не е ваша собственост, как вие можете да сключвате какъвто и да е договор във ваша полза? Пояснявам, вие само си мислите, че сключвате договори чрез така наречената лична карта, а всъщност това го прави корпорация Република България чрез вас в качеството ви на нейн агент. Хората са тотално измамени и се саморекетират, доброволно робуват на корпорация Република България. Защото си мислят, че плащат на тяхната държава, а всъщност парите отиват в частни джобове на американските собственици на фирмата Република България. Затова България е колония. И след като сключите сделка от името на корпорацията, имотът става нейн и вие сте длъжни да го регистрирате в нейните регистри, длъжни са само физическите лица, тези, които се смятат за такива. Защото те са служители на корпорацията и никой не се сеща да се разграничи от лицето, персоната, равно на роб, юридическа мъртва фикция, а живият човек се ползва само от правата и свободите на човека, той няма задължения към корпорациите. Говори се, че всички сделки, сключени по лична карта, ще бъдат обявени за нищожни. След като се сключи сделката, имотът не е ваша собственост, а на корпорацията и ние почваме да плащаме наем, защото доброволно сме го вписали в техните регистри, макар че не сме задължени. Няма никъде по света закон, който да кара човека да регистрира своя имот в регистрите на частни фирми. Разберете това най-накрая. С фирмите важи само договорното, корпоративното право. Ако сте подписали лично договор с някоя от тези частни фирми, ще спазвате и ще изпълнявате простотиите им. Ако не, нищо не могат да ви задължат. Могат само чрез измама и манипулация да ви накарат да го направите доброволно. Дори и най-малките общини са регистрирани като частни фирми в американския търговски регистър Данс енд Брадстрит.